здравейте, скъпи приятелчета, и добре дошли в едно ново видео, в което ще ви кажа как да влезете в Discord сервера на Valor SCP. Преди да продължим с видеото, искам да се абонирате с камбанка, да спускате всички видеа и стримове, които качвам в сервера. Също така може да правите един лайк и нека да стигнем 1000 лайка на това видео. Днескашното видео, както разбрахте от заглавието, ще ви покажа как да влезете в Discord сервера лесно на Valor SCP. Първа стъпка. Влизате си в нашия YouTube канал. Тук, където е. И тук влизате където е линк. Натискате го. Или просто можете да го цъкнете. Ето. Копиране на адреса. Така. И отиваме сега в Discord. След като си в Discord, ако искате видео как да се направи профил в Discord, сега цъкате ето тук плюс. Натискате, това е за създаване. Вече имаш покана, натискаш присъединяване към сървър. Тук ставиш 10 присъединяване. Ако не ви стане, значи просто трябва да цъкнете. След като го цъкнете, ви ще влезе ново прозорче. И тук, ако нямате име на екрана, ето тук приемане така. И след като влезете в сървъра, изчакаме някакви секунди да зареди. И ето тук сме вече в сървъра. Значи, тук, преди да продължите с това, трябва тук да прочетете така. Ето правилата. Така. И трябва да се потвърдите имейла, което сега ще го направя. Изчакайте само секунда. И след като сте си направили всичко работата, цъкате, прочитате си тези правила, деца. Прочетох правилата и приемам правилата, изпращане. И сега. Отивате в... Виждате тук Welcome. Цъкате тук в Welcome. И тук си четете Information и така нататък. Ето тук правилата, тук социалните мрежи може да последвате сървъра в YouTube канала, в TikTok и скоро ще има в Instagram. И след като сте си прочели правилата, ето тук просто като сте си прочели правилата, отивате в Roll Up. След това виждате две съобщения. Едното е ето тук. Добре дошли в Valor SCP. Ако сте дошли, тук четете си, което ви трябва.
Ако сте дошли да Valorant SMP, реагирайте с този емотикон. Всеки ми казва, че не може, че като се цъкне тук ми трябва нитро. Не, не така. Прочитате си и ето тук реагирате на това нещо. И ви се показват тези неща. И ви се показва едно прозорче тук като канал за BG формуляра на Valorant SMP. И тук вече, където е Rollout, може ако искате да станете стример на сървъра, трябва да реагирате с това. И е тук ви се показва още едно за стример кандидатурата. Но сега днеска сме за това. Така, след като отидете тук и напишете кандидатурата, ето сега ще са whitelist, за да ви покажа как става. Ето след като съм го whitelisnал и вече ви се показва тази категория SMP Whitelist и тук SMP News, SMP Chat, IP Version и тук всякакви работи. И сега скоро ще има сървър, така че мисля, че ви обясних всичко как да влезете в Discord сървъра. Така че ако искате да има видео, второ видео как да влезем в Minecraft сървъра, и тук както винаги, тук четете си тук където е кандидатурите, ето четете си да влезете в нашия така BG формуляр. Формулярът се проверява всеки ден до 23 часа българско време. Когато посети кандидатурата, не питайте кога ще бъде проверена. Ако не сте приети до 23 часа, пуснете нова кандидатура. Ако се наложи да пропусна и така тук си четете и след като сте whitelisted, се показва тая категория, която може да си пишете с другите играчи и така. И тук скоро не смея да го отварям, защото нищо няма. Не е написано на никто, така че ако съм ви обяснил по-хубаво как да влезете в Discord сървъра на Valorant SMP, абонирайте се с камбанка, праскайте по едно лайкче и очаквайте следващото видео, в което за Minecraft сървъра. Така че ви пожелавам приятен ден и очаквайте първи сезон на Valorant SMP. Бай!